Здравейте хора и добре дошли в новото видео. Ще е много кратко и мисля много полезно за доста от вас, защото повечето работим от компютър, работим на стол, прекараме доста дълго време седнали и затова се получават едни болки в кръста, които ако едно време сме си мислили, че само баба ни ги има, сега вече ги имаме и ние. Отличен опит! Болките в кръста са нещо, което не очаквах да изпитвам на 28 годишна възраст, обаче уви, ето ги тук са и доста често ми се случва да съм толкова схваната, че да не мога дори да се движа, без да ме боли. Затова в дните, в които имам такива болки, естествено не трябва да е само в тези дни, всеки ден трябва човек да прави стречинг, но общо взето, мотото на българина е, когато ме боли, тогава вземам мерки. Аз също го правя, за съжаление, но се опитвам колкото се може по-често да стречвам. И сега ще ви покажа 5 упражнения, стречинг упражнения, които може да правите вкъщи и които са предназначени за болки в кръста. Според мен работят, може да ги пробвате и вие, не само когато имате болки, ами всеки ден. Примерно сутрин, след като се събудите, ако имате едни 10 минути, даже може би не ви трябва 10 минути. Ако изпълните всяко едно от тези упражнения по една минута, това са общо 5 минути. Започваме с първото. То се нарича Child Pose и още взето си лягаме ето така напред, както децата доста често правят. И задържаме. Хубавото на това упражнение е, че разтяга не само кръста, гърба, но и раменете и целия гръб като цяло. Ако си много схванат и започнеш с това, ще усетиш едно облегчение и съответно ще разтегнеш достатъчно, че да продължиш с остатъка от стречинга. Затова аз лично го правя първо, защото много ми помага в това отношение. И така задържате колкото искате. Второ упражнение, лягаме по гръб бавничко, хващам си краката и започваме да въртим леко наляво, надясно. Когато много боли кръста, това предизвиква такова успокоение и облегчение, че си нямате идея. Идеята е да се масажира кръста, гърба също. И примерно почвате да завъртате по-наляво и по-надясно за по-добър масаж. Има и трети вариант, който е с въртеливи движения, ето така. Още не съм го изпипала както трябва, но и това е вариант. И примерно го правите една минута. Ето така. Много яко. Третото упражнение се нарича Cat and Cow, доста е популярно. Виждам го доста често и наистина много облегчава кръста. Аз го правя и преди тренировка, за да мога да загледа тази част, особено ако ще правя тяга. Заставаме ето така, вдишваме хубаво и се извиваме нагоре, максимално. След това издишаме и поглед нагоре, чупка в кръста, пак максимално. Докато не усетите прага ви, т.е. там където най-много ви боли, задържате. И пак, дишваме и издишваме. Хубаво, погледа не трябва да е надолу, не трябва да е напред, нагоре. Последно. Четвърто упражнение и вариация на това, което показах преди малко, пак се заставаме по същия начин и вместо напред, т.е. нагоре и надолу, правиме въртеливи движения. Може ли се стори много вулгарно, да речеме, в залата са ме гледали странно, като съм го правила, но то наистина облегчава много кръста и е препоръчително да се прави след като сме направили дишванията и дишванията на Cat and Cow. Иначе, ако много ви боли, не може да започнете с него. То вече е малко next level. Така, пак се заставаме и какво правим? Правим следното въртеливи движения с тази. Хоп. В
едната посока, примерно 5-10 и след това в другата посока. Даже ми пука всичко. Краката. Ох. Може да го правите едно завъртане в едната, едно завъртане в другата, както си прецените. Страхотно упражнение, наистина. И последно, пето упражнение. Само се сетя какво беше. А, да. Лягаме по гръб. Супер лесно е. И правим следното. Свиваме горе, прегръщаме краката. Задържаме и след това отпускаме цялото тяло долу. Бавно, не се бърза. Тук не правим коремни преси. Просто помагаме на гърба и кръста да се разтегнат и съответно да ни болят малко по-малко. Или изобщо пак гушкаме краката и пускаме. Като забележете, като пускаме, гърба и кръста са залепени, иначе ще ни болят. Залепени на макс. Окей, през цялото време. Това трябва да се прави бавно. Ай, още един път. Горе задържате примерно 5-7-10 секунди, колкото искате. И пускаме. Това беше от мен, надявам се видеото да ви е било полезно и се надявам да опитате някои от тези упражнения. Наистина не отнема почти никакво време, а в същото време тялото се чувства страхотно след дори 5-10 минутен стренчинг. Без значение сутрин или вечер и там, когато имате време. Бъдете активни, бъдете здрави, грижете се за тялото си, слушайте се в сигналите, които ви дава. Ако нещо ви боли, означава, че трябва да си обърнете внимание, направете го. Не бъдете като мен, да отлагате, да чакате, докато болката не дойде. Ако правя стречинг всеки ден, няма да имам никакви проблеми. Затова опитвам се, опитайте се и вие. Облеклото, с което съм облечена, само да спомена набързо, защото това са мои партньори, е на MyProtein. Може да чекнете линка в описанието. Имам и код за отстъпка в сайта, така че може да погледнете и да поръчате, ако се кефите на този бранд. С вас ще се видим в следващото видео. Ако се сещате за някакво друго упражнение, което също много помага за облегчаване на болките в кръста, в гърба, моля споделете под това видео. И така ще се видим в следващото видео. Чао!